Загрявката при тренировка е много важна, за да загреят мускулите. Загрявката е важна, защото предотвратява травми след това. Загрявката позволява цялата тренировка да е много по-полезна. Застрахователната ни програма е нашата първа стъпка към емоционалната и финансова сигурност. Тя е основата за финансовото ни здраве. Застраховката живот ще ни спести много проблеми по-късно. На нас и на любимите ни хора. Но ако сме я направили по-рано. Тя е единственото нещо, което не можем да си купим точно когато ни трябва. Няма добър професионалист, треньор, който да ви пусне да започнете без загрявка. Застраховката живот е традиция и практика в държавите с пазарна икономика. Тя е и показател за финансовата култура. Следващите поколения ще продължат това, което ние им покажем, че работи успешно за здравето и финансите. Съгласни ли сте или сте на друго мнение? Последвайте ме. Ще продължим тази общочовешка тема, по която всъщност има малко информация. Желая прекрасен ден!